Здравейте на всички! Как сте? Няма значение. Днес имаме да отворим 4 пакетчета на Pokemon TCG. Дано има нещо хубаво. Ще започнем с най-тъпото, което има по-малко рядки неща. И дано има нещо интересно. Има си специален начин за отваряне. Всичко. Така, ето код, който иска за онлайн. Така. Първите три карти ги слагаме отпред, за да може най-рядката, двете най-рядки да са отзад. И да видим. Нищо. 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 Това е интересно. Това е хубаво. Малко не виждам камерата как. Такова. Както иде, ето едно интересно нещо. Следващото, което ще отворим, кое ми изглежда най-скучно, ето това. Видим в него, дали ще има нещо рядко. Ето ви малко рак. Трите отпред. И гледаме. А малко далече държа. Така. И само така обърнат фенонат. Значи нищо. Следващото. Да бъде с един от любимите ми покемони в трето поколение, Аргрун беше, как беше. Така. Още малко рак за вас. Три отпред. И гледаме. Нидокуин, Сидра, Аргрун, Спиритлин, Трико. Тази топка и това е горе-долу добре. Май. Може би гледат се някъде звездите за редкостта на картата, но мен ме мързи да гледам. И последното пакетче. Няма какво много да кажа, защото не знам какво кажа. Работя без сценарии. Всичко е импровизация на място. А, това няма код. Измамници! Така, три от пред. Шавайпър. И има и само това е. Да. Тези карти са най-интересните, които спечелихме, т.е. отворихме.